Глава 38. Саад. Първи, Саад, кълна се в Корана, съдържащ напомняне. Втори, ала тези, които не вярват, тънат в надменност и сеят раздор. Трети, колко поколения ние погубихме преди тях. И те викаха за помощ, но вече нямаше време за бягство. Четвърти, и се удивиха, че им е дошъл предупредител измежду тях. И казаха неверниците, това е вълшебник, лъжец. Пети, нима превръща той боговете в един Аллах. Това наистина е нещо изумително. Шести, и си тръгнаха знатните от тях, казвайки, вървете и бъдете непоколебими в поклонението на вашите богове. Наистина, това е нещо, което се иска от нас. Седми, не сме чували за това в последната религия. Това не е нищо друго, освен само измислица. Осми, нима на него измежду нас е ниспослано откровението. Да, съмняват се в моето откровение. Но те все още не са вкусили моето мъчение. Девети, и нима при тях са съкровищниците с милостта на твоя повелител всемогъщия, даряващия. Десети, или е тяхно владението на небесата и на земята, и на всичко между тях. Тогава да се възкачат по пътищата към небесата. Единадесети, те са някакво там разгромено воинство от съюзници. 12. Преди тях отричаха, пратениците, и народът на Нух, и Ад, и Фираон владетелят на стълбовете. 13. И самодяните, и народът на Луд, и обитателите на Алайки. Те бяха съюзени. 14. Всеки отричаше пратениците и за това се изпълни наказанието. 15. Остава им да очакват само един вик, за който няма отсрочка. 16. И казват, повелителю наш, ускори нашия дял от наказанието, преди деня на разплатата. 17. О, Мухаммед, търпи онова, което изричат. И си спомни за нашия раб да от притежателя на силата. Той винаги се обръщаше към Аллах. 18. Ние накарахме планините да прославят заедно с него вечер и взори. 19. А също, към това накарахме, и птиците на събрани. Всички на Аллах се подчиниха. 20. И укрепихме неговото царство, и му дарихме мъдростта, и способността за точното отсъждане. 21. А стигна ли до тефеста за спорещите, когато се покатериха в светилището? 22. Те влязоха при Дауд и той се оплаши от тях. Казаха, не се страхувай. Ние сме двама спорещи, единият, от които още ти другия. Отсъди между нас с истината и не бъди огнетител, и ни насочи по правия път. 23. Единият каза, това е моят брат. Той има 99 овци, а пък аз имам само една овца. Той ми каза, повери ми я. И ме надви в спора. 24. Каза, Дауд, огнети от те, като е добавил твоята овца към своите овци. Мнозина от съдружниците се потискат един друг, освен онези, които вярват и вършат праведни дела, ала малцина са те. И разбра Дауд, че ние само го изпитвахме, и помоли своя повелител за опрощение, и се поклони като направи седжде, и се разкая. 25. И му опростихме това, при нас той е приближен и има прекрасна обител. 26. О!
Даут, ние наистина те сторихме наместник на земята, затова отсъждай между хората са истината и не следвай страстта, та да не те отклони от пътя на Аллах. За онези, които се отклоняват от пътя на Аллах, има сурово мъчение, защото са забравили деня на разплатата. 27. Ние не сътворихме на празно небесата и земята и това, което е между тях. Така мислят само онези, които не вярват. Горко на тези, които не вярват от огъня. 28. Нима ние ще сторим онези, които вярват и вършат праведни дела, да приличат на сеещите развала по земята. И нима ще сторим праведните да са като грешниците. 29. Книгата, която ние ни спослахме на теб, о, Мухаммед, е благословена, за да размишляват над нейните знамения и да си вземат полка разумните хора. 30. И надал дарихме Сюлейман, прекрасен раб, той винаги се обръщаше към нас. 31. Една вечер му бяха показани бързоноги коне, чаткащи с копита. 32. Той възкликнал, заради любовта към земните блага пренебрегнах споменаването на моя повелител, докато слънцето се скри зад покривалото на нощта. 33. Върнете ги при мен, и започна да съсича краката и да реже шиите им. 34. Вече изпитахме Сюлейман, и на неговия престол сложихме чуждо тяло. После той се обърна към Аллах и се разкая. 35. Каза, повелителю мой, опрости ме и ми дай власт, с която да не бъде удостоен никой след мен. Наистина ти си даряващия. 36. И му подчинихме вятъра, който леко да духа според неговата повеля, накъдето поиска. 37. И шейтаните едни да строят, други да се гмуркат. 38. А трети вързани в окови. 39. Това е нашият дар за теб, о, Сюлейман. Облагодетелствай хората или ги лиши от даровете. От теб няма да се търси сметка. 40. И той при нас е от приближените и има прекрасна обител. 41. О, Мухаммед! Спомни си нашия раб Еюб. Той призова, с плач, своя повелител. Шейтан ме порази със страдание и мъка. 42. Аллах му повелил, тропни с крак. И ще имаш вода за миене, студена за пиене. 43. Ние му върнахме, отново, неговото семейство, и удвоихме числеността му, като милост от нас и полка за разумните хора. 44. Аллах е казал, вземи в ръка сноп, пръчки и удари с него, своята жена, и не нарушавай клетвата си. И наистина го намерихме търпелив. Прекрасен раб, той винаги се обръщаше към нас. 45. О, Мухаммед, спомни си нашите раби Ибрахим и Исхак, и Яко притежатели на сила и прозорливост. 46. И ги пречистихме, за да си спомнят винаги дома, на отвъдното. 47. Наистина, те при нас са сред избраниците и праведниците. 48. Изпомни си Исмаил и Ал-Ясаа, и Зула Кифла. Всички те са сред добрите. 49. Това е напомняне. Наистина за тези, които са благочестиви пред Аллах е приготвена прекрасна обител.
50 и градините Адна с разтворени за тях врати. 51. Облегнати там, пожелават множество плодове и питиета. 52. И ще има при тях връстнички с целомъдрен поглед. 53. Това ви е обещано за деня на разплатата. 54. Това е нашата награда. Наистина тя няма да се изчерпи. 55. Така е, а за престъпилите е приготвено най-злощастното обиталище. 56. Джехеннемът, в който ще горят. И колко скверно ложе е той. 57. Така е, затова нека вкусят от него вяща вода и гной. 58. И други мъчения от същия вид. 59. Едни неверници ще кажат на други: това е тълпа, която ще се втурне стремглаво заедно с вас. Няма поздрав за тях. Наистина, те ще горят в огъня. 60. Ще отвърнат: о не! За вас няма поздрав. Вие ни навлякохте това. И колко лошо е то за обиталище. 61. Ще рекат: повелителю наш! За онзи, който ни навлече това, надбави двойно мъчение в огъня. 62. И ще попитат: за вярващите, защо не виждаме сред нас хора, които смятахме за злосторници? 63. Тогава им се подигравахме или те заедно с нас са попаднали в Джехеннема, но ние не ги забелязваме. 64. Такава е истината за свадата между обитателите на огъня. 65. Кажи: о, Мухаммед, аз съм само предупредител. Няма друг бог освен Аллах, единосъщия, покоряващия. 66. Повелителят на небесата и на земята, и на всичко между тях, всемогъщия, многоопрощаващия. 67. Кажи: Коранът, това е велико известие. 68. От което вие се отвръщате. 69. Нямах знание за Висшето събрание и за това как спорят мелейкета. 70. На мен ми е внушено в откровение само това, че съм явен предупредител. 71. Твоят повелител е известил мелейкетата: ще сътворя с човек от глина. 72. И когато го завърша и му вдъхна от своя дух, поклонете се в сежда пред него. 73. И се поклонили мелейкетата всички в купум. 74. Освен Иблис. Той се възбурдял и станал от неверниците. 75. Всевишният Аллах попитал: о, Иблис, какво ти попречи да се поклониш на онова, което сътворих със своите ръце? Възгордя ли се, или си високо поставен? 76. Той отговорил: аз съм по-добър от него. Мен ти сътвори от огън, а него сътвори от глина. 77. Аллах му заповядал: тогава излез от дженета. Ти ще бъдеш прокуден с камъни. 78. И наистина, над теб ще тегне моето проклятие до съдния ден. 79. Иблис се замолил: повелителю, дай ми отсрочка до деня, когато ще бъдат съживени. 80. Аллах казал: ще си сред отсрочените.
81 до определения ден. 82. Иблис, отговорил, кълна се в твоята мощ, аз непременно ще ги изкушавам всички. 83. Освен твоите предани раби сред тях. 84. Аллах, казал, наистина, аз казвам само истината. 85. Непременно ще напълня джехеннама с теб и всички от тях, които те последват. 86. Кажи, Мухаммед, не моля от вас отплата за това и не съм от онези, които измислят небивалици. 87. Това е само напомняне за обитателите на световете. 88. След време ще узнаете вестите в него.